Добро утро на Игнажден. Между минус 3 и плюс 2 градуса е температурата сега в повечето райони. В ниското видимостта е намалена. В района на София също има места с мъгла сега. С напредването на деня днес видимостта ще се подобрява. От запад обаче облачността ще се увеличава. Все пак ще бъде днес почти без валежи. Максималните температури ще бъдат между 8 и 13 градуса. Ще духа слаб вятър в източните райони, умерен от юг и югозапад. Над планените до обяд ще бъде предимно слънчево. През деня и там от запад облачността ще се увеличи, като ще остане почти без валежи. В планината вятърът ще бъде слаб до да умерен от запад и югозапад утре ще е нахлуе по-студен въздух от северо-запад. Облачността ще се увеличи. В петък, в събота и в неделя ще бъде ветровито. В петък и събота ще има места с превалявания от дъжд, също от дъжд и сняг. За сега температурите остават по-високи от обичайните за втората половина на декември. Тази сутрин продължава с Мария Цанцарова и Златимир Йочев. Останете с нас!